Още веднъж добре дошли, този път в дома на учителя в град Хасково. Надявам се, че ще успее да се представите като достоинство, така как сте се подготвили, че сте се чувствали добре тук, за което трябва да благодарим още веднъж на екипа на Природно-математическа гимназия Боян Петканчев в град Хасково. Благодаря ви. Да благодаря и на госпожа Гергана Генова, която онзи ден, наред с именния си ден, извърши доста сериозна работа по организацията. Благодаря и от вашия име, надявам се. И така, понеже търпите очаквания да се получите наградите и медалите, още веднъж предварително честите на победителите. Още веднъж поздравявам ръководителите, учителите на учениците, които са подготвили така добре всички, които присъстват тук, защото дори и някой да не се обича с медали днес, вероятно това ще го направят по скоро време. На седмокласниците специално искам да пожелая да се справят добре на външното оценяване и да попаднат в паралелите, които желаят. На тези, които завършват училище, да се справят чудесно на матурите, да бъдат приети там, където те са пожелали. Сигурен съм, че ще успеят, а някои тях може да вече да са успели. И така давам думата на председателя на комисия, който да връчи наградите. И аз искам да започна с благодарност към членовете на комисията, авторите на задачи, отговорниците на групи и персонално към Антон Шиков, който е майстора на системата. Без него... И да започваме с награждаването на състезателите от най-младшата група, група Е, която всъщност е бъдещето. Нали? Оттам от няколко години ще бъдат олимпийските шампиони. Трето място в група Е се дава на Иван Йочев от Плевен. Госпожа Пламенка Христова да излезе да дава наградите. Тя е отговорник за група Е, да видите кой е съставил задачите и темата. И нека да остане тук, за да се снимат после всичките. Така, стой тук, значи отиди там в ония край, за да е следващия, който е взел второ място. И това е Иван Ганев от Шумен. Първият в група е Димитър Димитров от София. Да дойде негов ръководител да вземе наградата. Не, Банчев е тук. Обща снимка. Тези, които са тук. Следващата възрастова група, група Д. Господин Руско Шиков да заповяда, той е отговорника за тази група. Виждате кой е направил темата. Трето място в групата. Александър Иванов от София. Ти много да граеш с него. Ще се греш. Второ място в групата. Никол Букадинова също от София.
И за щастие първото място не е на софиянец, значи се надявам, че не видите. Това е на Енчо Мишинев, Ямбол. Така, сега група С. Тук май всички са от София, които ще бъдат наградени. Госпожа Катерина Григорова е отговорник за темата на групата. И трето място се дава на Иван Тончев от София. Значи да излезе негов ръководител или там... Къде е Никола? Настойник, няма ли? Никола, айде. Айде бе, Никола! Второ място в групата се дава на Христо Стоянов от София. И първото място на Кристиан Цъклев от София. Цъклев пише задачи за MyCamp Arena. 2 кръга е писал задачи по поръчка. Казвам му, че искам такъв материал, алгоритмичен, такава сложност и човека ще прави за 2 часа. С тестове, с последни, с форматиране, с всичко. Може малко да се отдъхнем, защото вече няма чак толкова много софиянци в следващите групи, които са наградени. Значи започваме с старшите възрастови групи. Това е група Б и група А, които, както знаете, участваха с обща състезателна тема, но освен общо класиране, което направихме, от което излъчихме разширение национален спорт, има и отделни класирания за двете групи. И започваме с група Б. Трето място за Валерия Станева от Варна. Директор на природно-математическата гимназия ще връчва наградите. Така, заповядай там да не бързаш толкова да седнеш. Сега Христо Венев от София на второ място. А той е тук, право. Да го аплодираме. И първото място в група Б е Росен Желев от Пловдив. Така, следва група А, абсолютната категория. Госпожа Силвия Кърчева, моля да връчвате наградите. Аз искам първо обаче да съобща имената на лауреатите на Олимпиадата, които са от група А. Те са само двама, защото измежду първите 12 класирали се, има само двама 12-класника, което е така много интересно. Това означава, че бъдещето е в добри ръце, т.е. има много млади, които са 11 клас, 10 клас в разширение на национален отбор, или в 7 клас. Значи само ще съобща имената на двамата лауреати и след това ще можем да награждаваме. Значи двамата лауреати са Никола Таушанов и Владислав Харалампия. Има двама,
които са на първо място в тази група с еднакъв брой точки, но ние ще почнем от третия, който всъщност е на четвърто място в списък. Това е Ясен Трифонов от Пловдив. Там по-обща снимка да си направите, не бързай да се прибираш. Второ място, Тодор Марков от София. Както казах, има двама на първо място и те трябва едновременно да излезнат, защото имат еднакъв брой точки до максималния брой точки, 800. Така че заповядайте. Влади, изненадан ли си? Сега я разбрах. Значи да, може би да обясня, той може би е малко изненада, защото този път журито се самосезира и си направи самоконтестация и открихме една грешка в една от програмите и след претестването се оказа, че има двама с максимален брой. Да кажем, че заслугата за втория първенец е на първия първенец. Пожелаем на Световната олимпиада да повторят така. Медал, света на медали. Ще дадем думата на носителя на наградата на президента на името на Джон Атанасов. Бивш олимпиец с няколко олимпийски медала. Представителя на фирма Телерик Светлин Наков, създател на Инфоман. Благодаря за вниманието, благодаря на всички за прекрасните успехи. Вярвам, че тази година на Международната олимпиада най-сетне някой от нас ще вземе първото място в света. Най-първо. Подкрепи взимането на първо място, защото ние имаме два пъти първо място. На първата и на втората. И да благодарим на журито за това старание и за всички тия задачи, защото и аз се занимавах много дълги години с олимпиади и с измислене на задачи. После треньори се оказа, че това е много труд и трябва да го уважаваме. Причината да бъда тук е, че от фирма Телерик сме обявили 3 стипендии за първенците, за тия първенци, които са сега 12-ти клас, които дават възможността в първи курс тези хора, ако останат в България, за което ги призоваваме, за да се развива нашата страна, получават по 500 лева на месец целият първи курс, за да учат. Стипендиите важат за първите трима, които са 12-ти клас, т.е. ако първенец е 11-ти клас, той не участва, защото в първи курс тези хора ще могат да дойдат в София, да обърнат внимание на образованието си, да напреднат още повече в програмирането и в софтуерните технологии, а втори курс ги каним на работа в работодател номер 1 за България за 2010 година, сред всички, не само от IT индустрията. Така че вярвам, че ще им хареса, като разбира се им предоставяме безплатно 8-месечно обучение за .NET технологиите.
Разбира се, ако имат желание. За да не раздуваме толкова темата, предлагам всички, които искат още информация, като свършим, да дойдат при мен да им обясня детайли и подробности за тези хубави награди. Те важат и за нашата олимпиада по програмиране и за другата олимпиада по информационни технологии. Т.е. общо 6 такива награди учредяваме тази година и вярвам, ще ви харесва. Следва награждаване на учителите, подготвили класираните за националния кръг ученици. Моля господин Иван Панайотов, началник на районния инспекторат за образованието, награди учителите. Добре, за мен е удоволствие наистина. Надявам се, че това няма да има единствената награда и директорите в училищата ще се сетят за тяхно диференциралното заплащане. И сега ще получат сертификат. Я пак за медиите. Ще бъде. Аз ще напомня на колегите началници на регионалния инспекторат. Господин Бойко Панчев, СМГ. Бисерка Йончева, школата от Шумен. Има ли? Доцент Григорова, Русия. Госпожа Велислава Христова от Плевен. Асистент Петър Петров, Шумен. Ивайло Караманолев, София. Главен асистент Дадоха му. Варна. Госпожа Кинкала. Кинка Кирилова Лопанова. Госпожа Виолета Вазова от Пловдив. Господин Руско Шиков, Ямбол. Госпожа Пистра Танева, Пловдив. Госпожа Величка Маркова, Разград. Диана Палева, Плевен. Стоянка Пралов, професор Стоянка Пралов. Явор Никифоров, София. Айде, твой ред е. Господин Павел Петров от Плевен. За Плевен, господин Никола Клинкачев от София. Цветана Димитрова, Пловдив.
господин Антон Шиков, Ямбол. Елена Димитрова, Варна. Главен асистент Младен Манев. Господин Евгений Василев, София. И господин Цветан Стоянов, ПМГ Монтана. Тук задържахме един сертификат, понеже има един много специален човек тук сред нас, който много често нас в Хасково, пък и цяла България ни кара да се гордеем. Един учител, който участва в всичко това, което се прави тук, само в това не е участвал. Една изненада за Веселка Константинова. Следва награждаването на двата разширени национални отбора, които се излъчиха всъщност преди броени часове, на младши и на старшия национален отбор. Да моля професор Стоян Капралов да излезе да ги награди. Той е заместник-председател на Съюза на математиците в България. И моля, като си чуят имената, състезателите от разширения младши национален отбор, всъщност да се наредят тук, за да можем накрая да направим и снимка. И по традиция, нали, ще ги четеме всъщност отзад напред. Преслав Александров, Александър Монев от София, тук ли е Александър Монев? Може би не, защото е София. Роман Петков от Габрово. Пламен Комитов от Ямбол. Яна Матеева от София. Може би трябва да дадат нещо. Разпределителен състав. Разпределителен на София. Чакай, не си направил тези. Така, Божинка Царски от Плевен. Николай Йотов от Плевен. Иво Дилов от София, който е Герасим Велчев от Варна. И следващите трима са от София, така че само имената ще прочетеме. Това е Иван Тончев, Христо Стоянов и Кристиян Цъклев.
се усмихнат, нали, за да... Не има награди още. Ами, той да си поръча помощ. Куфър да си поръча. Че, куфър имаш ли голям? Имаме една турба. Двамата мои на клетка. Ще ги забравяте, ще забравя кой е там. Той ги не снима. Да, ще има документален материал. Ени. Че Младен не е ли важен, бре? Разширен национален отбор за група А. Те предполагам, даже и тези, които са от София от този отбор са тук. Александър Гьорев от Пловдив. Другото класиране ли е? Пожелаваме, нали, може би в следващите класирания да... Сега се надявам, че няма да бъркаме. Планове Господинов от Велико Търново. Христо Пенев от София. Росен Желев от Пловдив. Симеон Иванов от Шумен. Аз не съм Симеон, но ще няма да Георги Георгиев от София. Калина Петрова от Пловдив.